Só nem é teu feito cristão. Thank you.
Thank you.
Čau. Thank you.
Давай за мной, 10 часов с учебой. Да, да. Правый направь! Thank you.
Thank you.
Bravo Miše, daj do kraja! Daj do kraja! Bravo Miše!
Сега ги ще му наблюдава и не да се потърси. Ей, стой си! Ей! Хай, бе! Ама, приключи го, бе! Отвори целия отбор! Ей, стой, бе! Както там, както за окол, това си не е. Dani, Alex, sígueme.